Разкази от Йордан Йовков. Божицата. Още докато го вбранеше от кучетата, Петър му канина разбра, че той непознат селянин не се е отбил при него токотъй, а го гони някаква беда. Зато и той се ядоса на кучетата, нахока ги и пак погледна селянина. По червения елек се познаваше, че от турлаците, от към дели ормана. Висок, едър човек беше. Но че е сиромах и като че ли сиромах се е родил, и това си личеше. Ризата му беше само кръпки, едро и неумело шити. Поясът му оръфан, потурите също. Беше бос. Инак да го гледаш, човек планина. Но му канина набързо го претегли в ума си и реши, че от ония меки, отпуснати хора, за които се казва, че и на мравията път струват. Селянинът поздрави, измънка нещо като «Как сте, добре ли сте?», но явно беше, че мисли за друго и друга грижа има в очите му. И като погледна някъде напред и посочи с ръка, той попита «Не е ли на тая страна селото Манджилари и колко път трябва да има до там?». Муканина му разправи и едвам сега забеляза, че на шосето беше се спряла една каруца с един кон. Тая каруца селянинът беше оставил, за да дойде при него. Вътре седеше жена, мушнала ръце в пазвите си, превита. Ръченикът ти не беше забраден, а с отпуснати настрани краища, за да й е леко. Че беше горещо, горещо беше. Но муканина знаеше, че когато жените отпуснат тъй ръченика си, мъчи ги не толкова жегата, колкото нещо друго. Отзад в каруцата, завита до някъде с черга, сложила глава на черни селски възглавници, лежеше друга жена, по-млада, навярно момиче. Тя гледаше настрана и лицето й не се виждаше. «Ти май болно имаш», каза му канина. «Имам. Една момичка имам болна». Селянинът погледна към овцете. Заплътнени на поляната, задържа очите си на тях, но не ги виждаше. А погледът му пълен с грижа, тъй си и блуждаеше. «Бе тя нашата каквато е», рече той, «остави я». «Не си тъдявашен ти, отде си?» попита го муканина. «От Кичук Ахмет. Надежда му думат сега. При канарата. Дохадил съм тъдява. Аз ходя из селата, продавам хума. Хубава хума излиза в наше село. Хубава е, купуват я жените. Когато сляза надолу към морето, купувам пък за насам кое риба, кое грозде, кое как се случи. Сполай на Бога, прехранваме се. Само да не беше ни се случила таз бела». Той седна на земята, извади кожа на кисия с тютюн и започна да си прави цигара. Муканина седна до него и видя как дебелите му мазолисти пръсти трепереха, като свиваха цигарата. «Не ни трая децата», започна той. «Измряха ни две-три още малки. Ей, той ни остана само». Той погледна към каруцата. «Гледали сме го като очите си. От устата си съм отделял да му купя нещо, да му направя дреха, та да не му е мъчно, като гледа другите. Не и се, даде Господ, запазихме го до сега, а от някое време зачама. Няма нищо, а вехне. Слушам думала на майка си, мъчно и било, че дружките й се изпоженили, а тя още стояла. Що се кахъриш, бе, чедо, дума ми, и твоя късмет ще излезе. Що гледаш другите? Богати са, сегашните ергени тъй са, богати жени търсят. И ти ще се ожениш, гледай си работата, не си престарява. На колко е години? Към 20, сега на Богородица ще стори 20. Е, че младо е момичето, младо е ми». Селянинът замълча и пак загледа овцете без да ги вижда. Някъде наблизо сред жегата пищеше жатвар. «Това лято ми се замоли да съм я пуснал да иде да жъне. Сирома си сме, нуждаем се, ама като я гледам такава слабичка, болнава, не ми се пущаше. Моля ти си, тейко, пусни ме, и аз искам да ида с момичетата. Хубаво, като е тъй пуснах я. Сега какво е станало, не бях там, не зная. В къра лягаха, в къра ставаха. Зная го тъй, както ми го разправя тя. Веднъж
жънали цял ден, вечерта яли, после пели момичетата смели се. Легнали си. Нонка, той се каза моето момиче, си легнала и тя. Легнах си, кай тейко, между снопите. Под един кръстец легнах си на завет, да не ми духа, и се завих, и съм заспала. По едно време усетих кай нещо тежко, нещо студено, и тука на гърдите си. Като отворих очите си, зъмя. Бре! Ами зъмя! Навила се и легнала на гърдите й. Извикала па всичкия си страх, я сграбчва и я захвърля. Захвърля я. Пожътва става той. Чувал съм, зъмя е влизала и в устата на някоя жена, ама да я охапала, не я охапала, нали? Не, не, на гърдите й легнала. Зема и я хвърля. Той ми разправи. Сън ли е било, истина ли е било, не знам. От тогас момичето не го бива. Ей го, изсъхна като вейка. Градта го боли. Тамка, дето беше зъмята, ме боли. Ама работа, ама работа. Чудеше се му Канина. Ами сега де го водиш? На доктор ли? Доктори? Колко доктори променихме. Водя го сега аз... Как да ти кажа? На мене да остане не вярвам, ама жени на лиса, пък болна е, чедо е. Гласът му трепна и той замълча. Загледа се, затегли без нужда ту мустаците си, ту брадата си, небръсната отдавна. Корава, прошарена с цели снопчета от бели косми. Нямаше нужда да казва някой на Муканина, че всеки бял косъм беше белек на една грижа. Онази вечер, продължи селянинът, додоха си на нашенци от скеля. Продумали каквото продумали, знам ли. Охолни хора, може и шега да си бият. Пък дотърчава тогас у нас стоеница. Кумица ни е. Една устата, една многознайница. Гунчо, викоща от вратата. Късмет си имал, късмет имала и Нонка. Хайде да е на хаир. Какво има? Думам. Дошли си от скеля Никола и Пеню, Сидоровите. Те казват, че в манджилари се явила. Явила се една бяла лястовичка, досужд бяла като сняг. Е, ти кай, знаеш ли, що е бяла лястовичка? Тя кай на 100 години я се появи веднъж, я не, ама който я види от каквато и болест да е болен, оздравява. Гунчо, кай да вървиш, хиж да не стоиш, заведи Нонка. Ех, може ли, заплака момичето, залови са майка му. И на, додохме. Ама истина ли е? Извика му Канина. Къде била таз лястовичка? Нали ти казах, тук се явила в манджилари. Бяла, досужд бяла. Както беше учуден, му Канина се озърна и погледна към шосето. Всеки ден заплъдняваше стадото се на тая поляна, но като че едвам сега забеляза колко много лястовички бяха накацали по телеграфната жица. Пък и не беше чудно, наближаваше преображение Господне и по това време лястовичките и щъркелите се събираха да си ходят. Толкова много бяха лястовичките и тъй нагъсто една до друга бяха накацали, че жицата беше увиснала и натежала като проеница. Много, но все черни. Та зато и съм дошел, каза по-смело и с облегчение селянинът. Рекох да те попитам, може да си я виждал, може да си чувал. Не съм, братко, не съм бяла лястовичка, нито съм чувал, нито съм виждал. Но веднага му Канина се досети, че може съвсем да отчая тия хора и каза. Пък може и да има, може. Бял бивол, бяла мишка и бяла врана има. Може да има и бяла лястовичка, пък и трябва да има, щом се е чуло. Кой знае, въздъхна селянинът. На мене да остане, не вярвам, ама жени, нали са? Той стана да си ходи. Трогнат му Канина също стана да го изпроводи и да види момичето. Като стигна до шосето, майката жълта и сломена от тегло жена, още отдалеч загледа мъжа си, като че искаше по лицето му да познае какво е научил. Момичето още стоеше обърнато на страна и гледаше лястовичките по жицата. Човекът каза, че селото било близо.
каза селянинът. Като чу гласа му, момичето се обърна. Слабо беше. Изпод завивката едва личеше снагата му. Ступена от болестта, лицето му беше като восък, но очите му бяха още светли, още млади и усмихнати. То гледаше ту баща си, ту муканина. «Нонке, то щиляк виждал лястовичката», каза селянинът и погледна муканина. «Ей, в онуй село била! Е, хайде, дано я видим и ние!» «Ще я видим ли, Чичо?» Продума момичето и ясните му очи светнаха. Нещо се подигна в гърдите на муканина, задуши го. Очите му се премрежиха. «Ще я видите, чедо, ще я видите!» Високо заговори той. «Аз я видях, ще я видите и вие. Аз очите си я видях, бяла такава, бяла, ще я видиш и ти. Да даде Господ да я видиш, чедо, да оздравееш. Я, млада си, ще я видиш, аз ти казвам, че ще я видиш. И ще оздравееш, чедо, не бой се!» Майката стисна очи и заплака. Високият едър селянин се закашля, хвана коня за юздите и го поведе. «Хайде, със здраве!» викаше след тях муканина. «Близо е селото! Все потеля, все потеля!» Той дълго стоя на шосето и гледа подир каруцата. Гледаше майката с черния и чумбер, момичето легнало до нея, високия селянин, който крачеше прегърбен и водеше малкото конче. А на тях, между всеки два телеграфни стълба, лястовичките се разхвърчаваха, после пак се връщаха и кацаха на жицата. Замислен, муканина се върна при овцете си и се залови отново за цървулите, които правеше от нещавена конска кожа. «Бяла лястовичка», мислеше си той. «Има ли я?» Но нещо го подпираше в гърдите, мъчеше го. И като пусна шилото и погледна към небето, той извика: «Боже, колко мъка има под този свят, Боже!» И като пусна шилото и погледна към небето, той извика: «Боже, колко мъка има по този свят, Боже!» И пак се загледа подир каруцата.